Здравейте, аз съм Християна. Аз съм Ивайло и вие сте с IDBG. В една от най-празничните седмици в историята на IDBG решихме да направим тази специална класация, в която да ви разкажем 30 невероятни факта за почти всичко, което ви дойде на ум. Така че това са нашите топ факти за всичко по азбучен ред. Здравейте, аз съм Ивайло, вие сте с IDBG и тази класация не случайно носи името на най-новата ни книга. Линкът към нея е долу в описанието и не забравяйте, че ако си я закупите, можете и вие да станете част от някоя IDBG класация. Това видео, което ще гледате след малко, е изключително специално, защото то е по повод 4 години IDBG и в него сме подредили 30 много откачени, много невероятни факти по азбучен ред. Да видим колко от тях знаете и колко ще ви изумят. А, Аляска може и да е 49-я американски щат, но до 1867 година е била част от Руската империя. Американците закупили това огромно и студено парче земя за 7 милиона и 200 хиляди долара. Руснаците били щастливи да го продадат, защото така си оправили финансовите проблеми, пък и имали достатъчно снежни територии. Разбира се, малко по-късно в Аляска били открити злато и нефт на стойност хиляди пъти над продажната й цена. Ако Русия не беше продала Аляска, в момента щеше да бъде не само много по-богата, но и единствената държава, простираща се на три континента. Б. България е на второ място в Европа по брой минерални извори. Единствената държава пред нас е Исландия, ама там, където и да копнеш, ще избие гейзер. Българската вода е една от най-високо качествените и дори в повечето ни големи градове, чешмяната вода може да се пие спокойно. В повечето световни столици и мегаполиси това е абсолютно немислимо, така че дано на България и на нас да ни върви по минерална вода. В. Вселената е единственото нещо, което се движи по-бързо от светлината. Въпреки че според специалната теория на относителността, нищо във Вселената не може да се движи със скорост по-голяма от светлинната, това не се отнася за самата Вселена. Естествено, това е само теория, но е хубаво поне веднъж пустата светлина да е на второ място. Пишете долу в коментарите, знаете ли каква е скоростта на светлината във вакуум. Г. Гъбата с най-голямо съдържание на отрова в света е зелената мухоморка. Сред останалите си токсични посестрими, тя е шампионът по човешка смъртност. Само 5 грама от нея могат да гътнат 70 кг човек. Зелената мухоморка е широко разпространена по света, като се среща и в България. А у нас носи галевното название пакостница. Затова, ако не искате да ви сполети някоя пакост, не късайте произволно гъби в гората. Първо, незаконно е, второ, опасно е. Д. Дъвките са познати на човечеството още от неолита. В Финландия е била открита вкаменена дъвка със следи от зъби по нея, датирана на 6000 години и направена от вид смола. Първите съвремени варианти на дъвките са създадени в щатите и са вдъхновени от навика на кореното индианско население да дъвче смола от смърч, потопена във вид сок. А първите продадени дъвки са били дело на Джон Би Къртис, който започнал бизнес с тях през 1848. Е. Енигма е името на машина, използвана от германците през Втората световна война за кодиране на съобщения. Нейното име от гръцки се превежда загадка. Енигма е създадена от доктор Артур Шербиус и е била толкова съвършена, че съобщенията, криптирани с нея, са били неразгадаеми за съюзниците. Чак когато те успяват да пленят една машина, екипът на Алан Тюринг в Англия успява да разбие кода. Смята се, че това постижение на екипа на Тюринг е успяло да съкрати Втората световна война с цели 2 години. Ж. Жокер картата произлиза от играта Юкер. Първоначално тя е носела названието Най-добър стрелец или Имперски стрелец. Това е била най-силната карта в тестето. Американците пък създават образа на палячото през 1860-та, тъй като името на играта Юкер им звучало като тяхната дума Джокър или Шегаджия. Около 1940-та френските тестета с два жокера станали стандарт, въпреки че в България повечето жокери ги губим и никога не ги използваме. З. Зомби, освен сюжет за много фантастични филми и сериали, е названието на съживено чрез магия тяло в хаитянската култура. Т.
Терминът произлиза от африканските думи Нзамби, което значи бог, и Вумби, което е дух. Функцията на тези митични немъртви е била да вършат най-тежката и опасна за живите хора работа. Зомбито се произвеждало чрез заклинания и ритуали, които са типични за хаитянската религия Вуду. И Инстаграм е посещаван от средно 1 милиард души месечно. А колко от вас са посещавали нашия Инстаграм? Ей го тука. Платформата е закупена от Фейсбук през 2012 за скромните 1 милиард долара. И те определено са скромни, защото се смята, че цената на Инстаграм в момента надхвърля 100 милиарда долара. А най-лайкваната снимка в Инстаграм, противно на всяка логика, е ей това яйце. Към момента той има около 55 милиона сърчица. Така че ако вие сте от тия, които са го лайкнали, поне лайкнете и това видео. И кратко. Йода от Междузвездни войни е един от най-разпознаваемите персонажи в историята на киното. Неговото име идва от санскритското Йодда, което значи войн, и еврейското Йодея, този, който знае. Любопитното е, че вид морски червеи, открити през 2012, са кръстени на зеления джадай – Йода Пурпурата. Причината са израстъци от двете страни на червея, които приличат на специфичните уши на Йода. Е, това беше факт номер 10, и ако до тук класацията ви харесва, subscribe you should! К. Коластрата е може би най-ценната течност на Земята. Това е първото мляко, което бозайниците, включително и хората, дават на своите малки веднага след раждане. Тази жълтеникава субстанция съдържа жизнено важни антитела, предпазващи бебето от болести и инфекции, активиращи имунната му система, стартиращи чревната дейност и така нататък. С две думи, това е нещо като еликсир на живота за всички нас. Доста мога да говоря вече по тия теми, ама айде да не ви отекчавам. Л. И се казва Л, а не Л. Лилавото е най-рядко използваният цвят в знамената. Всъщност, само две държави по света имат лилав цвят в своите флагове – Доминика и Никарагуа. Но тъй като лилавото е цветът на благородничеството, защо повече държави не го използват? Ами причината е, че до 1800-та година лилавото багрило е било изключително скъпо. Един грам от него е струвал колкото 1 грам злато, и затова държавите по света са се задоволили с по-евтини варианти, като червено, синьо, зелено и най-евтиното – бяло. М. Microsoft, освен империя за милиарди, притежават най-тихата стая на света. Тя се намира в централата на технологичния гигант и е толкова тиха, че човек не може да прекара вътре повече от 45 минути. Децибелите, измерени в тази стая, са минус 20,6, или с 3 повече от абсолютната тишина според учените. Хора, прекарали известно време вътре, казват, че е толкова тихо, че чуваш дишането си, пулса си и дори движението на мускулите си. С две думи, там е толкова тихо, че е чак оглушително. Н. Найлонът е продукт, който използваме почти всеки ден. Но замисляли ли сте се откъде идва името му? Легендата гласи, че този синтетичен полимер е разработван и създаден от два екипа учени. Едните били от Ню Йорк, другите от Лондон. Когато успяли да създадат материала, те решили да го кръстят на двата града, в които са работили. Ню Йорк и Лондон. Взели първите букви NY и LON и се получило Найлон. За съжаление обаче, това е само мит. Истината е, че името е произволно измислено. В този случай лъжата е доста по-интересна от истината. О, одеколонът е създаден през 1709 година от Йохан Мария Фарина. Но малко хора се замислят какво всъщност значи думата. Наименованието одеколон е френски израз за вода от кьон. О де колон. На немски продуктът се казва Кёльнишваса, а причината, както се досещате, е, че е създаден в Кьолн. В България обаче много обичаме да взимаме директно изрази от френски и да ги използваме без да ги превеждаме, какъвто е случаят и с ДУСПА. ДУСПА всъщност значи ДУС – 12 па стъпки. 12-те стъпки от бялата точка до вратата. П. Приордъра на нашата книга все още тече. Последната дата за предварителни поръчки е 16 март, а всеки, който си я купи до тогава, ще получи топ факти за всичко с автограф плюс любопитник, в който ще може да си записва най-интересните за него неща и да си направи нещо като собствена класация. И не забравяйте, че ако поръчате топ факти за всичко или някой от нашия мърч до края на март, можете да спечелите PlayStation 5 с дизайн на Sunday Habit.
Р. Рагнарък, освен една от частите на филмите за Тор, е името на апокалипсиса в скандинавската митология. И да, казва се Рагнарък, а не Рагнарок. Той е свързан с кървави събития, като битката между Один, върховния бог, и огнените великани на Локи, схватката между Тор, богът на гърмотевиците, и великата змия, изяждането на слънцето от огромен вълк и така нататък. Викингите вярвали, че тези събития ще унищожат света, като го потопят под водата, а след това той ще излезе отново отгоре, съвършен, пречистен и готов за нов живот. Но лично аз се надявам викингите в този случай да бъркат. С. Стигмата, според християнството, са рани, белези или болка, които мистериозно се появяват по тялото на човек, на местата, на които е имал рани Исус Христос. А именно дланите на ръцете, челото и гърдите. В записаните случаи на хора с стигмата прави впечатление, че 80% от тях са жени. Въпреки че голяма част от стигматиците се оказват измамници, има хора, които вярват, че тези рани са знак за Божия благодат и благословия. Т. Тангра, както най-вероятно знаете, е името на върховния бог на българите преди покръстването през 864 година. Но той не е бил само наш бог. Тюрките, хуните, монголите и алтаите също са го почитали като върховен създател. Според мястото на почитане, той е носил името Тангра, Тенгри, Тенгер, Танри и така нататък. Но значението на всички езици е било едно и също – небе. С изключение на унгарския, където значи море. Но на унгарски и компютър си има своя собствена дума – самитогеп. У. Умами е петия вкус, който човек различава. Той може да бъде описан като земно-солен вкус, а името му идва от японската дума за вкусно – умами. Храните, които имат изобилие от умами вкус, са тези с високо съдържание на разградени протеини, като морските храни, старото сирене, печеното месо и мононатриевия глутамат. А подправките с умами вкус са наричани от готвачите кулинарен кокаин, тъй като предизвикват апетит и създават усещане за ситост. Ф. Фен е английската дума за почитател, която всъщност трябва да се произнася фан. Причината е, че тя не идва от думата за вентилатор фен, а от фанатик. Тя пък от своя страна влиза в английския от латински и носи значението на божествено вдъхновен до лудост. Излиза, че отбор Чан са едни прекрасни фанатици на тема IDBG. Х. Ха-ха-ха е най-честата форма на смях, нали? А защо не хе-хе-хе или дядо Коледовското хо-хо-хо? Причината е, че ха изисква много малко усилие. Ако отпуснете напълно устата и гърлото си и рязко свиете коремните си мускули докато издишате, ще се чуе звукът ха. При всички останали форми, като хо и хе, имат участие и устните, а природата винаги избира това, което хаби най-малко енергия. Знаехте ли това? Не? Ха-ха. Ц. Целувката, освен знак за привързаност, е и истински коктейл от химични стимуланти за мозъка ви. При целуването, тялото ни отделя вещества като оксикотин, допамин и серотонин. Все стимуланти, създаващи усещането за еуфория и привързаност. Освен това, целувката е чудесен начин за освобождаване от стреса, тъй като отпуска кръвоносните съдове и предотвратява появата на съсиреци в кръвта. Смята се, че целувката уста в уста дори стимулира имунната система, защото благодарение на нея получаваме чужди бактерии, които често пъти са много полезни за нас. Ч. Чингис Хан е директен предтеча на около 16 милиона души в момента. Неговият син Туши имал 40 синове, а внукът му Кубилай Кан 22. Генетично изследване на монголските мъже показало, че 8% от тях имат почти идентични Y-хромозоми. Т.е. имат един общ мъжки прародител, за който се смята, че е именно Чингис Хан. Е, това сказва да останеш в историята. Ш. Шепардов тон е названието на един много странен аудиотрик. Той е кръстен на своя създател Роджер Шепард и представлява звук, който става все по-висок и все по-висок до безкрайност. Чуйте! Когато тоновете се сливат, единия избледнява, другия се появява отново отдолу, ние имаме усещането за безкрайна височина.
Яко, а? А искате ли да направим класация топ 10 звукови илюзии? Ако искате, пишете долу в коментарите хаштаг звук. Щ. Щъркелите, както всички знаем, носят бебетата. Но откъде идва този мит? Историците смятат, че той се зародил преди около 600 години сред племената, населяващи днешна Германия и Норвегия. Тогава е било традиция сватбите да се сключват в деня на лятното слънцестоене. Горе-долу по същото време щъркелите отлетали за Африка, което е част от тяхната годишна миграция. Там прекарвали колко? 9 месеца, след което се връщали точно по времето, когато се раждали бебетата. Малко по малко тази легенда се разпространила из почти всички части на света и днес Щъркел и Бебе вървят крило за ръка. Ерголям. Ерголям или Ъ е една от най-рядко използваните букви в началото на дума и абсолютно забранена в края на такава. Или поне що се отнася до книжовния български език. Всъщност, премахването на Ерголям като крайна буква идва с правописната реформа от 1945 година. С нея си заминават и още няколко прекрасни букви и звукови комбинации, като голям юс, например, а Ерголям остава като последна буква само за думи на турски, китайски и прочие. Сега, помислете и напишете долу в коментарите колко български думи, започващи с Ъ, можете да се сетите. Давайте! Ермалък. Най-прецаканата буква. Всъщност, горката тя не може да бъде произнесена самостоятелно и няма звуково съответствие. В смисъл, как произнасяш ермалък? В старобългарската кирилица тя се е наричала ер и обозначавала свръхкратък гласен звук. Днес нито една дума не започва с тази пренебрегната буква, а тя дори не се употребява самостоятелно, а само в компанията на последващо О. Това не е честно спрямо тази буква според мен и трябва да пуснем мърч с ермалък на него. Какво мислите? Ю. Юли е седмия годишен месец и най-вероятно знаете откъде произлиза името му. От Юлий Цезар. Месецът, в който е роден римският диктатор, е кръстен на него след смъртта му. Преди това се казвал Квинтилий. Но знаете ли, че преди в България да бъде прият юлианския календар, юли месец е имал свое собствено име, което е варирало в различните региони на страната. Българските имена на този месец са били Чръвен, Жетар, Жатвар или Сърпен. И както се досещате, идват от периода на юлската жътва. Така че ако сте родени на 9 юли, например, може спокойно да казвате, аз съм роден на 9 Сърпен. А между другото, аз лично съм роден на 9 Орач. Я. Ягуарите са най-големите диви котки в Америките, а името им произлиза от старата индианска дума ягуар, която значи този, който убива с един скок. Често пъти хората ги бъркат с леопардите, но има много лесен начин да ги различите. Някои от петната на ягуарите, наричани розети, имат вътре в себе си свои малки петна в центъра, докато при леопарда тези точици отсъстват. Е, стигнахме до края на тази специална класация, но остана да кажем едно голямо благодаря на отбор Чан и Sunday Habit. В тази много празнична седмица за нашия канал нямаше как да не благодарим на отбор Чан. Това са хората, които са натиснали камбанката, т.е. Чана, пуснали са си всички нотификации, гледат видеото веднага, щом излезе, гледат го до края, оставят лайкове, коментират. Благодарим ви много, защото вие сте истинското гориво на този канал. Вие сте хората, които ни надъхват и ни карат да правим все повече и повече видеа и да се опитваме да ставаме мъничко по-добри с всяко следващо видео. Други хора, на които безкрайно много трябва да благодарим, са Sunday Habits, които вече почти 4 години правим наистина невероятни проекти, невероятни мърчове, издаваме четвърта книга, за която няма как да ви благодарим, скъпи Sunday Habit, целия ви екип, защото вие свършихте огромна и невероятна работа. Много благодарим и на всеки един, който изобщо някога е гледал видео на IDBG, изобщо някога се е абонирал или просто оставил едно лайкче, защото наистина хора, ние изживяваме нашата мечта в момента, а тя нямаше да е възможна без вас. Много ви прегръщаме, наистина, когато казваме, че много ви обичаме, това е самата истина. И се надяваме този път да продължава още, ако може, десетки години напред. А междувременно, ей тук може да се абонирате, ето тук може да гледате някое друго видео, а ей тук може да си купите новата ни книга на приордър. Аз съм Ивайло, Християна и Ерика са оттатъка, защото Ерика много плаче днеска. Ние сме IDBG и не забравяйте, яко е да знаеш, тъпо е да си тъп.